Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Не мога да повярвам, че направих онова с AI филтъра. Все пак, ако някой не го е погледнал, може да го направи. Разбира се, вие, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, искам да благодаря на абсолютно всички, които ми изпратиха видеа за реакция в инстаграма ми. Мисля, че съм добавил няколко от тях, не съм много сигурен. И все пак, ако имате още, може да ги изпращате. Инстаграма ми е долу в описанието или на пиннатия коментар. Също така ви подготвям и други неща за реакции, които ще видите съвсем скоро, но те ще бъдат най-вероятно във влог канала. Така че ако не сте се абонирали за него, може да го направите, също ще може да го откриете долу в описанието, а съвсем скоро ще качим и влогът от Гърция. Пия една бърза вода и да започваме. Часът в момента, както може да видите, е 1 през нощта. Това ще бъде забавна реакция. Е, бавам се, споко, не съм заспал. Аз имам проблеми с съня, не знам защо. Новият апдейт на Subnautica. Боже господи, защо бе? Това е брутално. Тази версия е достъпна only in Ohio. Който разбрал, разбрал. Yo, what the fuck? Маняк! Как го направи то страйк? Аз, който съм някакъв тежък инвалид на боулинг, е едва правещ по 100 точки на игра. Винетка ли? Кога нямаш винетка, там е камерата. А, така. Предното беше Only in Ohio, а това е само в България. Като не си си платил винетката и си закриваш номера. Кога нямаш винетка? Ах, твоята семка. Кога нямаш винетка, е? Брат ми говори на сън. Кво говори? Остави я на мира. Да? Тя си ми е намерен моето момиче. Ей, спокойно. Дай, дай! Майк Тайсън, ти ли си? Хора, брат ми говори... Ами, май го пребиха. Или му дароха близалчица. Пов, изпукаш си врата малко... повече. Здравей, Свети Петър! Това ще свърши много зле. Браво! Браво! Заверят ти е да дръпнеш от грамчето за 5 лея. Мали! Боже господи! За всички! Споко не е буклук. Когато котката ти дойде с мяу бутон. Вратата нещо скърца, ма много странно. Кво? А! Това е просто... ненормалната ми приятелка, която се смее като не знам какво. Ей, you can't park there! Не можеш да паркираш тук. You can't park there! Ей! Паяло не е паркирал. You can't park there! Когато вкараш GTA в реалността. Извинявай, бебче. Тя какво търсеше там долу? Нещо май изтървала. Пая стабилно се изплёка. Кво става тука, паяк? Връщаме си! Това ми се случи, когато бях в Англия. За хората, които не знаят, там паяци има много. Значи и тука в България никога не ми се е случвало, обаче в Англия видях да излиза паяк от сифона на ваната. Докато се къпя. И виждам аз един някъде и такъв паяк на стената. И отивам да взема нещо да го убия, за да не го разплёкам. И когато се върнах, него го нямаше. Космите на кръченцата чак му се виждаха, толкова голям беше. Ио! Както идея, да продължаваме! Стига бе, стига си бъркал бе! Боже господи! Дано си намерил това, което си търсил там. Bro, didn't even try. Вау! Това беше добро! Бурни аплодисменти! Това е кучето ми, след като аз ям нещо и съм му дал, и като почне да ме ближе по ръката или да ме драска за още, няма такава досада.
Обаче като те погледне с уния милички очички, няма как да не му дадеш. Я напишете долу в коментарите, вие давате ли на вашите домашни любимци своята храна, докато ядете? Айскрим? Сладолече? Не, добре, повече за мен. Олеле, боже! Майко мила, как и го набута в устата. Това е тренировка за знаеш какво. Стига бе, брат! Защо качвате такива неща в TikTok? Ужас! Добре, не е наистина приятно. Значи представям си какво ще му е на това дете като порасне. Те хората какво правят? Искат да натрупат популярност и с това нещо. Те говорят, че първия коментар, който е бавка. И втория. Олеле боже. Те всичките коментари са подигравки. Е, това е интернет обществото, безобразие. Често казано не искам да коментирам. За сигурност не е никак приятно. Обаче това ти да нямаш контрол и те да те снимат и да те качват в интернет. Ах, кофти. Този е морж. Е, това е, брат, да се завиеш с килима и да се правиш на морж. 5 минути по-късно идват бърконьерите и тоя човек го няма. Сър пропър винаги съм чистия, сяви, да скрани трахапни, да си глади бабалкам. Айде, мой клад, глад, не побиди ми, едеш гърне финилна. Отказ печан си така рекорка, не се фек, сори, сори, беб, не мога, квартала мъздови, ще ходя, имам 2% на телефон, с тя 2% правя 2 бола, има трус, да, бие друса поба, има сос, а, и е топа, топа. Как играеш и така, оу, фула е та, няма да се справя, майка ти ши, мистер Пропър Вин. Е, не, това е брутално. Най-после ясен отговор за какво? А после що си толкова дебела, дебела. Браво! Топлята въобще не е проблема, проблема, а просто похапваш много. Браво, браво, ева! Много добро! Така. Учителка, когато ученици там говорят по време на час. Георги, спей да говориш с Иван по време на час. А, Георги, и Иван, и разбира се. Ще ви изгоня с отсъствие. Аз ви казвам. И ще звъня на родител, ако продължават с това без хабери. Чули? В другите ще така ли правите или само в моя? Се държите нахално. Отвратително. Бе, а какво се занимавам аз и джеди къде днаби няма да повтарям? Ааа, с отсъствие, да. А, дага, така? Вънка. Всеки клас си има Гошко и Иванчо, който не слушат. И защо учителите си мислят, че е само в техния час? Буквално е когато ни падне. Ай, съответно ако нейният час е отвратителен, разбира се. Така, какво имаме тук? Две чини, сложени на гърдите и... AI. Яба! Добре, това е определено наистина голямо. Пуф! Играеш срещу Фис! Оцелия със улта! Айде! Лека! Кво са, ще убием малката русалка ли? Are you okay? You're welcome. Мале! Хи-хи! Благодаря ти! Чека да ме тронат за малко. Кво имаме тука? Грим! Очна линия по-точно. Какво правиш бе, жена? Снежен човек! Добре, това е много интересно и много хубаво се е получило. Браво. А то си личи, има само 5,4 милиона лайка. Аз имам толкова общо на целия профил. Пичът се оплаши. Кво е станало? What? Мали, гръмна! Чак се хвана зеро, някой го застреля. Малкият ми брат скъса с неговата Roblox приятелка. Стига бе! Е, това просто нямам, но ми си е пуснал Андрю Тейт и неговата песен. Леле, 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 леле. Давай, надъхвай се, ще ставаш мултимилионер. Здрасти. Охо, пак Китай. В Китай казваме студено е Тайлонла. Във Варна казваме бах ти бахара, човек. Добре. Казах го по много странен начин, но има нещо готино в това. От името на всички варненци мога да кажа ти си вече варненка. А така, 1000 IQ тактика. Крие се в локвата, за да не го изпръска.
Браво, брат ми! Браво! Само, че тоя мост не се знае още колко ще оцелее. Така че по-добре бягай, господин Йети. Оу! Оу! Нещо ще замине! Кво правиш, брат? Мале! Това ако съм аз още на първото подмятане, всичко е потънало в тази рекичка ли, какво е? Какво е това? Някаква пушка! Аха! За... клечки за зъби! What? Това е много готино! Уууу! Ледени шотчета! What? Мале, трябва да кажа на моите приятели да го пробват той! Ау! Всички по света сега! Буквално брат ми допреди два дни беше точно така, даже не знам дали все още се е оправил. Аз да чукна на дърво, мисля, че в началото на годината започнах много зле с боледуванията, обаче за момента всичко е точно и нямам проблеми. Да не коментирам, че миналия декември имах лека пневмония, която обаче прекарах, нали, доста тежичко. Първите няколко дни, след това се оправих. И щях да си изпуста новата година заради това нещо, така че надявам се тази година да е по-добре. Даже ако може изобщо да не става нищо, ще е най-добре. А така, напълни тази уста! Айди на кучето! Пич! Нещо се обърка! Ооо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  Когато бебето отиде в зайчарника. Не! Ще живея при тях. Сега се оплаши, нали? Как си знаех? Айде! Това ако не е лодка, не знам кола е. Бай-бай! Замина! А, чакайте! Бори се още! Излязоха май! What? Добре, това чудо. Има ли шнорхил на двигателя? Не го виждам. Как не умря? What? Хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!